И какво става, хора? Аз съм Прибор 11 и тук при мен е един гост, Да. който скоро ще играем Майнкрафт, защото аз му го изпратих. И За днес което съм много благодарен. Да. И днес играем малко паркур в един, не си спомням как му беше името, сървър. Не се казва така. И да, просто минако. Оп. И да, миналия епизод аз просто снимах, нали, просто беше много късно и не знаех какво фиги говоря, така че изобщо не съм знаел. Не си бил в съзнание. Да, спеше ми се. Фак, отново. Но както де. Важното е, че аз съм водър, така мисля. No, fuck yeah, bitch! Уесета. И да, днеска се опитваме да минем един тъп паркур, в който на гората. Да, Охо. Мощен. Добре, аз както виждате съм на хард. Не знам колко хард е. Трябваше тук да продължа. Не е много изи. Това е много малко. Чакай, че тук са трябва да има някаква ловка. Не е ловка. Две стълбички. Как ти е? И да, виждате, че е лесен паркура, но просто по някой път, колкото и лесен да ви се струва, всъщност не е така. Така е лесен си, ама не много. Абе? Средно ниво. Медиум, да. Аз съм хубав подарък. Ето, ама тук обичам това. Това най-много го обичам. Хоп. И падаш. Я тук, демек тук мога да си го минавам как си ще. Ма мисля да го мина хоп. Защото тук става по-бързо. Хоп. Фак. Да, видяхте ме колко съм добър. Никой не е съвършен. Опа. Shit! Как ти да е, този епизод трябва да е доста дълъг. Много мисля да го съкрата на части. Фак. А знаете колко съм минавал да застигна на хард? Изи, медиум и сега хард. Въпреки че изито и медиума са лесни, доста лесни, но харда вече Си е добра. Да. Изито са някакви по един блок и така се разкачаш. Тук поне си по два не имаш ме. Защилка и скача. Така да има пост. Да видим кой ще победи, защото днес е финал на световното. Да, днес Кой е, за кой сте? Да. Знае се, че някой може да го гледа доста след световното, но все пак коментирайте долу в коментарите, без значение кое време. Да. Дори ако е 8 часа сутринта. Или да е минал световното преди 2 години. Да. Пак коментирайте. Да. Все пак да се знае кой за кой е бил. Да. Така че... Например, аз съм за Германия, ти си за Аржентина. Да. Така че... Може да стане нещо интересно. Да. Аз съм избрала Аржентина, защото той е за Германия. Да. Но както и да е. Важното е... киткът ме забля, фък. Нищо да е. Важното е вие за кой сте, не ние за кой сме. Защото ако сте за Аржентина, браво. Ако сте за Германия, пак браво. Ако сте за Аржентина, комент. Ако сте за Германия, пъще нагоре. Нямам предвид следния, просто добре. И аз тук look down. Oh my god, what is this, man? Как сега ще видиш това? Ами от тук. Как? Сега гледай. И как че и успява да ми изподарък.
Ето, това е ако сте за Аржентина. Ако сте за Германия, би трябвало да сте. Все пак. Ако сте гледали матча срещу Бразилия. Ма верно, ако сте го гледали... Значи се знае. Да. Защото германците унищожиха Бразилия. И вчера и това. И холандците да размазаха, просто я унижиха тотално. Просто Бразилия уж се И казва... треньора им се махна. Що? Те го махнаха с треньора. Защото с него сгубиха. Добре, както виждате, Бразилия е страната на футбола. В Майнкрафт клип станахме на футболни коментатори. Добре, както знаете, Бразилия оттам е спорта, футболния спорт все пак. И... Тя си уважение към това. Да. И да, както виждате, Бразилия загуби, потриха я и фак! Все пак четвърто място, ние даже не се класирахме. Все пак това се постижение. Четвърто място. И ние сме били в... Според мен, ако Неймар го имаше, биха... Да, и Давид Силва, и Луис. Да. И Хълк, ако го бяха пуснали в място, също това е много по-рано. Можеше да има поне един гол. Щеше да комбинира с Оскар със сигурност, но... Но сега... Направиха голяма глупост треньорите. Трябваше да го пуснат по-рано Хълк, все пак той е бърз, има много силен изстрел и голям шанс. Добре, сега на къде трябва да хода? Нямам идея. Абе, бати объркващото. Там отсреща тя отидеш. Това е бати объркващото, защото ти едва силно тук може да падне. Бати лесно. Тук. Много трудно било. Това освен да е изи. Ама верно. Както виждате, мапа е много лесен. Къде ти да скочиш, ще паднеш на две матч. Не е верно. Насякъде имаше по матч. Ето, това също е изи. Тук вече можеш да се затрудниш. Да. Това е левел 30 и експерт трябва да сте. Експерт. Айде име да ги си експерт на момче. Ако видиш първия път, ти дам 50 стинки. Хора, млъкнете да се съсредоточа. Какво говорите? Ти говориш, женете! Добре, как ти да е? I'm expert, but is the... Но, както виждате, няма само хард, няма само изи, има смешно. Да. Хем за почивка, хем след това да те изпутат. Ма верно. Глей, ето тук харда все едно беше изи. Тук само нещо ти тръщнах един експерт. Да, сега както... Айде да залагаме колко пъти ще е. Сигурно на финалното ще е... какво да е? Да кажем... професионално. Да, професионалист. Това е експерт, те са синоними си. Абе, може да има. Абе, кой ти знае? Какво ти има? Какво те пука? Сега не сме го. Да. Да се върнем към футболната тема. Бразилия, както всички знаете... Падна. Да. Че не опадна, четвърто място, ама все пак. Четвърто място срещу Холандия. Знаеме си, много гадно контузиха Неймар. Много гадно контузиха Неймар, за което лично аз много се разочаровах. Да. Като имаха много добър старт. За разлика от някои световни бой като Англия, там Испания, Италия, Иран, за разлика Португалия, който в първия матч Германия ги размази 4-0. Ама верно, Португалия, Роналдо. Съвсем ти изложи. И Роналдо в първия матч, когато Германия доби 4-0, той май ще... Да, тя това разлива се отзад за скамейките. Имаше го във Фейсбук, ако някой го е видял, как си ваща меченцето и бе: "Мама, I want my mama." Аз те съм. Зависи, ако не сте за Роналдо, все пак тогава... Меси е по-добър! Ако сте за Меси, ако сте за Роналдо, Меси се обсера. Да видим, може да се осъдя този матч. Може да. За което аз много се надявам. Все пак аз обичам харесвам Меси, ама Германия е по-добра. Ма верно, в Спортал пишеше, че Германия струва 50 милиона. Повече по-скъпа от Аржентина, затова не знам те там с играчите са, всеки е добър, нека да в това. Окей, Вратан им е добър, но е един от най-добрите в света. Да. Техният на 5-то или 6-то място, но е на топ 3. Там е с Касия се бори.
О, фак! Ай, Мюлер там не е никак лош. Ай, Швайнщайгер е Да. много добър защитник. Все пак гадното е Дан Готен. най-смешното. Напишете в коментарите кое беше най-смешното в световното, в някои от мачовете, което най-много ви разсмя. Мен ми беше най-смешно, където... Ухапването. Да. Вампира. Не сил. Както видяхте, то даже имаше и една снимка във Фейсбук, препоръчват му някаква маса с шишове, пилета и той отказва, вижда някакъв футболист и само се озъбва. Да. Само се озъбва и почва да му оттъка тригите. Да. И аз го гледах продължението в YouTube. И се затичаха него, они се всичка се бега. И какво стана? Фанаха го и го ухапаха. Да. Ама това си беше много гадно. Къде го направи? Фак! Той защо го направи, не знам. Ма беше се фана, що го направи. Не, защото заради победата За нещо. Но сега той отива в Барса. Нали, Той е в Барса. отива в Барселона. Майка, той же Ма, в Барселона. Ама ако хапе изобщо някой го глупя 3 милиона. Да, бе. Да. Бе, това Да. може да го съдат в затвор, бе, ти добре ли си? Че ще ухапа човек. Какво се едно аз Брат не те ухапа един от неговия клас, не го осъдих. Бучи бег на... Бучи бег, момчета. Не бе, говоря ти сериозно, че може да го съдат за едно ухапване, без причина, за някакъв матч. Да. Защото това все пак е световно. Да, сега ако контужи някой. А за страхователите да кажем, той е някакъв неознаен, той сигурно го направил за малко слава, най-вероятно, защото той е някакъв неузнаваем футболист. Даже аз не мога да му запомня името. Сак! Да, ме извинявам, не мога да му запомня името. Една година се учих го, опитах се да го науча, сега не го знам. Не, дяволски. Не. Не знам да може. Който и да е там. Знам, че започваш ли с С, ама... И аз не го знам. Не, говоря ти с С започваше. Зарежи. Който и да е там, той си знае. Да. Мога да напишете името, за да се сетим, защото ние сме идиоти. Да. Като съм с него, едва ли се чувствам умен. Добре, как да е? Хора, както виждате, този клип ще стане много дълъг. Аз това го мразя. Има някои клипове на Майнкрафт, които са по няколко половин час може би. Но да, знаем, че това е отекчаване. И мене с нощи гледах клипове, един клип беше толкова тъп. Накъв се разхождаше в една гора и само събираше дървета. Накрая не останаха дървета и клипа свърши. Да. Аз съм гледал такива деца, само се разхождат. Да, разхождат се из гората и си прампат някакви глупости. Не, говоря ти... Ама той ние са това правим. Разхождаме се в някакъв лабиринт, къде ти подскачат като някакво зайченце. Ние сме коментатори на футбол. Не, беше за малко. И да, хора, мисля това да е за този епизод. Какво пише то? Бразилия... то не мога да го изчита, защото това е... Бразилия... Добре, както и да е. Хора, това мисля да е за този епизод, защото понеже и аз не искам повече да играя, защото е много тъпо, ще го спра сред 3. Аз бях Прибой 12, абонирайте се, харесвайте, коментирайте и най-важното... И пъс нагоре! Да, палец нагоре. И само да ви кажа, напишете в коментарите какво мислите и кой ще спечели на световното. И колко е зле. Да, и кой е зле или кое ви е най-смешното. Не има твоите грешки, за да се така, да, както де. И напишете кое ви е била най-смешната случка в световното матч. Да, или в някой матч, но най-вече да е в тая година на световното, защото това е нещо невероятно. Let's play football. Да. И Not funny jokes. И чао!